Здравейте и добре дошли отново в канала на GoEmotion. Аз съм Георги Миленков и днес ще ви представя едно електрическо колело, което много наподобява електрически мотор. Engwe M20. Да започнем от дизайна. Както виждаме, е оборудвано с тези големи 20-инчови гуми. Имаме преден и заден калник, който задният калник е доста голям, така че може да се уверим, че няма да се напръскаме скало, когато отидем офроуд. Има и два супер големи и мощни фара и педалка, която много наподобява тази на моторите. Оборудвано е с два амортисьора отпред, имаме амортисьор и отзад, дискови спирачки, акселератор, който много наподобява този на моторите и 7-степенни скорости на Shimano. На мен лично дизайна на колелото изключително много ми харесва, особено с този черен цвят. Може да се вземе още два различни цвята, зелено и бяло. Напиши долу в коментарите кой цвят би избрал ти. Колелото може да се вземе с една или с две батерии. Сега виждаме, че има една батерия. Батериите са по 13 ампера. С една батерия може да измине до 75 км, а с две батерии от 13 ампера може да измине до 150 км. Също така имаме мотор от 750 вата с пикова мощност от 900 вата, с който колелото може да развие до 45 км в режим на асистенция. Сега плюсовете и минусите на Engwe M20. Най-големият плюс на колелото може би е пробега. С двете батерии пробега е до 150 км, което за тази цена е невероятно. Батерията на колелото е с ключ, така че може да я отключим, да я извадим и да заредим само нея. С тези големи 20-инчови гуми и двойното окачване, колелото се справя без проблем в офроуда и вози супер меко. Окачването на колелото е доста добро и предното и задното. Готиното на двата фара е, че може да настроим единия да свети по-надолу, а другия напред и така по-добре ще осветяваме пътя си през нощта. Въпреки че обожавам седалката на M20, която е супер удобна, тя не може да се регулира по височина, така че трябва хубаво да проверите сайта за размерите на колелото преди да го закупите. Аз съм 1,85 м и за мен е перфектна. Колелото е оборудвано с клаксон, но той е поставен тук под седалката и е доста слаб заради локацията му. Както виждаме, колелото не може да се сгъва, но поне имаме дръжка отзад, която прави пренасянето му една идея по-лесно. Цената на колелото е 2900 лева с една батерия и 3200 лева с две батерии. Това, разбира се, е с приложението на GoEmotion, където получаваме намаление. Колелото се включва с бутон в горната част на екрана. Екранът е LCD и на него може да видим степента на асистенция, с колко километра се движим, колко километра сме изминали и нивото на батерията. В долната част на екрана имаме бутон плюс и минус, от които сменяме режимите на асистенцията. Вляво на екрана са бутона за светлините и бутона за клаксона. Аз лично много харесвам M20, на мен ми е любимия модел на Engwe. Напиши долу в коментарите какво мислиш ти за колелото и не забравяй да харесаш клипа и да се абонираш за канала ни, където всеки вторник ще ти представяме различни модели.